Евангелие да бъде неблизко до тебе и попази вярата до край. Мили се на Тония, които са по болниците от два наши брати и сестри, по домовете, също мили се и за тях, укрепи здравето и силите, форми и стирпи, че тук между нас, сестра Иванка, укрепи здравето и силите, Господи. Молиме те за тия сестри и братия, които бяха изцелени от тая коварна болест, раковите заболявания, благослови ги, укрепи здравето и силите и благослови Виолета Стоянова, укрепи я, тя се ободри, този ден, то те молиме за съвършено изцелени укрепване на здравето и премахва и всяка болка и страдание. Благодарим и те, че ни разкриваш, че подобовете ни на всички християни. Има книги, има неща, има казени, които им носят пропети. Моля се, Господи, помогни ни да се светим, да се опомним, да очистим домовете си. Защото тия неща, както че тебе по времето на Израел, е духовно буство, което си ненавиждаш, което мразиш. И затова те молим и да се опомним християните и да очистим домовете си. Благодаря ти, че ми разкри и че зад моето огледало има нещо, което трябва да изсвърля и това само огледало да ми изсвърля. Това са правили нещо магиосници там във банята. Ти знаеш, но ти искаш домовете на християните да бъдат святи. Святи домове, чисти домове, да няма вътре еретически учения, фалшиви учители, фалшиви проповеди. Господи, помилвай ни и опази ни да изправи живота си. Славим те, величаваме ти, Свята Троице, бъди с нас, души, святи тя. Ти ръководи това събрание, оживявай ни, съживявай ни, събуждай ни. Събуждай будни, трезвени християни, защото учите в словото, че има и такива, които са заспали християни, на които и много им се заспават, други пък направо са мъртви. Да не бъдем между тях, но да бъдем между тия, които те чакаме и вярваме, че ти скоро ще дойдеш. Помилвай ни, благослови ни, съживи ни, слава, чест и поклон на името си. Амин! За еретическите книги една огромна клада гори. Богослужението приятна музика, симфонично. Пак дирижент. Внимавайте и с хваленията, защото има хваленията, има неща, които като ги пусна и ги слушам и ми дразнат духа. Така ли ще стих пред всемогъщия Бог? С страх и почет. С страх и почет. Ети водител и наверен, той пътя вдига не греши. Стъпка по стъпка той пред мене върви и сочи пътя ми. Той знае пътя към небето, всеки мой страх Oh, God.
Ne vedo aš tebe, ja, ir naro, resmelu števo žem.
710. Ovo je lati beden grešnik. Čuj, Isus, kak te zove. Ovo je lati beden grešnik. Čuj, Isus, kak te zove. Kato se Значит, Бог и пред мен, той со
мъртви християни, заспали християни и будни християни. И ето тук завършва тая песен, как и дойде след службата един брат и каза: брат Петре, моли си за мен, аз искам да бъда от будните, да не бъда от заспалите, да не бъда от умрелите християни. Дали има някой от нас, който иска да бъде от заспалите? Нали всички искаме да бъдем от будните? Какво трябва да правим? Ето, слаб съм аз, Господи, и искам да бъда от будните. Какво трябва да правя? Ще се хвалим с чудните Негови дела. Ще прославяме Божието име. Ще живея с Бога. Напред ще се стремя и ще вървя. И ще въздавам на Бога хвала. За всеко нещо. Запитат ли как си? Абе горе-долу. Е, заспал си тогава. Как си? Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. Нали, има някакви и казват: как си, брате? Абе, може и по-добре. Може и по-добре. Добре или зле, благодариме на Бога. Господи, благодаря ти. Много пъти съм повтарял, пак повтарял, спомням си старите хора на времето, дядо ми, айде Боже напред, аз по тебе. Добра среща, бай Стояне, дал ти Бог добро, Бог да те благослови. Помага Бог, некои копае там. Дал ти Бог добро. Това беше мустата на старите хора. Благословията, благославяйте, благославяйте и благословени ще дойдат върху вас. Бог да те благослови, Бог да те благослови. Толкова е страшно да кажем, говорим по телефона, благодаря. Вместо чао да кажем, Бог да те благослови и тебе, един и други да се благославяме и Господ да бъде в нас. И така да бъдем от будните християни. Да пием ли, да пеем ли още? Ето 716, ние би трябвало да я знаем. Да славиме Бога, да. Аз ще пея за Исуса, за любовта му към мене, как на кръста ме изкупи и кръста си той проля. Слава, слава, алилуя, слава. Love.
Какво трябва да правим?
Имаме проблем. Буря, веднага при Бога. При Бога, при нашето прибежище. Да се скрием. Е, ако снаряда падне точно там, където е, нали, окопа или траншея, нема спасение. Ама не ме да те ликвидират. Брат Лотан ми разказва, стана дума за курбаните. Вика, аз съм обещал на фронта, че ще дам до тази дата курбани, още не съм го дал. Защо бе? Вика, аз бех много смел, вика. И бех атеист, безбожник, вика, като се върна в България, ще отида при другарите там, политбюро и ще кажа, дайте ви власт да изтърпа всички попове. Обаче, понеже бех смел, вика, пратиха ме на разузнаване да хвана, да хвана език от германците, да хване някой пленник език, за да го разпитват какво е, що е. И тръгваме ние да хванеме език, където имаше един кладенец, откъдето знаехме, че те ходят германците да си взимат вода. И там залегнахме около кладенеца. Обаче тия германци ни разкрита и като ни осветиха, вика с прожектори и стана, вика, все едно е ден. И като почнаха да стрелят, и аз в бадата там, дето е рекичката, заврех се, вика, там, в калта, натискам се, тебе видях обаче и им е цела с картечницата по главата и куршумите удат по каската. И се чува само трън, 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 трън. И казва, голем атеист, вика, ама надзора, вика, света Богородица, ако му извадиш от този ад жив, цял живот ще ти дам курбан на този ден. Биха, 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 моите, вика, приятели, мъртви, мен, нема дръскотина по тялото. Излизам, те угасиха това, решиха, че са ни отрепали. Угасиха, назад, назад, аз се прибрах и ема сега жив. И викам, отказа ли се да трепеш по повете? А, отказах, ще вика, да трепа по повете. А даде ли курбана? Ма не съм бе, как ние курбани не даваме. Ама ти се обрекал на този танк, ден, трябва да го направиш бе. Чуваш ли бе, беше много. Сестра Верки, помниш ли го, знаеш ли го? Златан. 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 Беше, гърмеше в църквата на Бачо Киро, като говори. Абе, ти си обещал бе, човек. Ще събереш хората, то от Нови хан. Събереш хората от Нови хан и ще кажете, на това дето на мен ми го разправя. Това и това и това е курба. Не е ядерите и пирито, а това да свидетелства, да не се страхуваш. А, бе, те това православните го правят, ние не се занимаваме с курбани. Та така, мисълта ми е, назора, знаеме какво да правим. Да, ето го атеиста и той, нали, от тогава това е станало причина да повярва. Нали, повярвал е, станал е християнин, проповедник, пастир, но един ден ми казва, имаме, вика, Нови хан един психично болен, и стана един, вика там, отпратите, вика, в името на Исус, Сатана, заповядам ти да напуснеш този човек. А вика, духа в него отговори, ще напусна, ама ще влезна в тебе. И той вика, си седна. Ами викам, Сатана, излъгал ви е дявола. Ама дявола лъже ме, вие как сте му повярвали? Исус не им позволяваше да говорят, защото каквото каже този дух, той е лъжа. И той ви е излъгал. Как ще влезе в него? Дали Христос е в него? Как ще влезе? Е, му оплаши се. Е, ви оплаши се. Така е. Та, извинявайте се за отклонението. Ами, да... Добре, нали, като пееме така от сърце и да не си пречиме като пееме, ние продължаваме с 11-та глава. Това е Евреите, главата на вярата, на главата на
героите на вярата и затова ще ги разсъждаме един по един. А вяра е жива представа за онова, за което се надяваме и разкриване на онова, що се не вижда. Чрез нея бидоха засвидетелствани древните. Чрез вяра проумяваме, че вековете са устроени по Божия дума и че от невидимото произлезе видимото. С вяра Авел принесе Богу по-добра жертва, нежели Кай. Чрез нея той получи свидетелство, че е праведен, понеже Бог засвидетелствува за даровете му чрез нея. Ако и да е умрял, още говори. Така ще разгледаме всички герои на вярата, малко по малко. Сега ще говорим и за Авел. Ще поговорим и за Авел. Адам позна Ева жена си, тя зачена и роди Кайна и рече: придобих човек от Господ. Роди още и брат му Авеля. И Авел стана пастир на овци, а Кай беше земеделец. След няколко време Кай принесе Господу дар от земните плодове. Авел също принесе от първородните на стадото си и от тластината. И Господ погледна благосклонно на Авеля и дара му, а на Кайна и на дара му не погледна благосклонно. Кай се много грузи и лицето му се помрачи. И каза Господ Бог на Кайна: защо си ти огорчи и защо се помрачи лицето ти? Ако правиш добро, не подигаш ли лице? Ако пък не правиш добро, то грехът стои при вратата. Той те влече към себе си, но ти владей над него. И рече Кайн на брата си Авеля: да идем на полето. И когато бяха на полето, Кайн нападна брата си Авеля и го уби. И рече Господ Бог на Кайна: где е брат ти Авел? Той отговори: не знам, нима съм пазач на брата си. И рече Господ: какво стори гласът на братва за ти? Крав вика от земята към мене. И сега проклета си от земята, която е отворила устата си, да приеме братвата ти кръв от твоята ръка. Когато работи земята, тя не ще ти дава вече силата си и ще бъдеш изгнанник, скитник по земята. И рече Кайн Господ Бог: наказанието ми е по-голямо, отколкото може да се понесе. Ето ти сега ме пропърждаш от лицето на земята и аз ще се скрия от лицето ти и ще бъда изгнанник и скитник по земята и всеки, който ме срещне, ще ме убие. И Господ Бог му каза: затова именно всеки му, който убие Кайн, седмократно ще се отмъсти. Тогава Господ Бог тури на Кайна знак, за да го не убие никой, който го срещне. Първият човек, който беше създаден на земята, беше Адам. Вторият човек е Ева, третият е Кай, нали Кайн е първородния, четвъртият е Авел. Но за първите трима апостол Павел не говори нищо. Започва с Авел. Защото първите трима беха духовно мъртви. И когато става дума за хора, които са невярващи, те пред Бога са духовно мъртви. И трябва да ви кажа, че това е моя лична опитност. Когато ми предложат да се молим за някакви християни, който е отстъпил от вярата или който е похулил Святия Дух, аз не мога да му кажа име. Християнин, който
съм ходил с него на църква, който му знам името му. Застанал ли на молитва, не мога да кажа името. Той е мъртъв. Така че първият жив човек на земята е Авел. Каква е разликата между останалите и Авел? Авел потърси Бога чрез вяра. В Авел имаше вяра, че може Бог. Как, дали му е говорил Господ, не знае. Но тук знаем условото, че Бог е говорил на Каин. На Каин, да. Ако вършиш добро, не подигаш ли лице? Не се ли чувстваш по-добре, като вършиш добро? Ако ние християните вършим добро, ще се чувстваме добре. Ако не вършим добро, грехът е на вратата. Владей го. Ма дали го владеем? Защо на вратата? Защото като не вършим добро, дявола идва и почва да ни нашепа да вършим зло. Ние не може да седим така, нали, безучастни. Трябва нещо да правим. И тогава злото идва. И така дойде злото при Ева, после дойде при Адам, после добре дойде и при Каин. И колко малко е писано за Авел, но тук четем в Евреите, че първият човек на планетата, който тръгна към Бога с вяра, беше именно Авел. И неговата кръв свидетелства и до днес. И счита се, че от Авел е като предвестник за това, че Исус Христос също ще пролее кръвта си. Как той е разбрал, че Бог ще приеме неговата жертва? Че е пренесъл жертва от най-доброто, от стадото. Каин също пренесе жертва от плодовете, той беше земеделец. Явно Авел е наблюдал какво е станало с и е знаел от разказите на родителите си, че когато те са съгрешили, са разбрали, че са голи. И тогава са си ушили листа от смокинови такива листа, дрехи, но те не са дрехи. При малко по представате ли си, при по-студено време, от смокинови листа дрехи, ако си имате, как ще се чувствате? И явно предполага се, че Бог е заклал овца или овци, за да им съшие топли дрехи. Нали, от овците. Кожени дрехи. Моля? Пише, че им е дал кожени дрехи. Кожени дрехи. Кожени дрехи да им е топло. И явно той е търсил общение с Бог. Търсил е това общение с вяра. И го е направил с вяра. Принесъл е жертва от най-доброто и тластина от това и горе на огън. И Бог приема неговата жертва. Не че ако земеделците не принесат жертва, Бог няма да ги приеме. Той ще ги приеме. Но той не приема зеленчуци, защото зеленчуците знаете, че ще изгният. Те не могат да горят. А при жертвите трябва да има огън. Нали си спомняте жертвата, която принесе пророк Илия и която принесоха Вааловите пророци. И те принесоха също теле. Илия принесе теле. И техните там жертвеници беха като жертвеника на Илия и с вода беха налети, около него имаше и... Но какво стана? Кой от жертвите Господ прие. Жертвата на Той, на който е угоден пред Бог. Така че ние можем да принесеме жертва от агне или овца, но ако не сме угодни пред Бога, Господ няма да ни приеме жертва. Има, ако не се лъжа, Гедеон принесе такава някаква жертва и от нещо Господ го укоряваше, че е вземал
ленене фот там и се прави на, на свещение. И така Авел е първия мъченик и цялата Библия от Авел до Исус Христос започва да ни говори, че както за греховете на Авел, така и за нашите грехове, така и за греховете на всеки човек е, е необходимо проливане на кръв, жертвена кръв. И всичките тия жертвеници и жертви, които и пророци, и Моисей са говорили, са пренасяли жертви за прощаване на греховете, всичко това води към Христовата кръв. И тази Христова кръв трябва да я запомним един път завинаги и да не се съгласяваме с тия учители, които говорят, че това е символ, че това е само спомен. Не е спомен и не е символ. Символите и спомените не могат да ни простат грехове. Кръвта е тая, която ни очиства от греха. Защо? Защото кръвта, която беше пролята на Авел, изискваше друга кръв, с която да бъде покрита. И затова мисля, че в числа е писано, а кръвта, която се пролива на земята, не може да бъде очистена с нищо друго, освен с друга кръв. Не може да бъде очистен греха по никакъв начин, по никакъв друг начин, освен чрез проливане на кръв. И затова Авел стана първият, който дойде при Бога с вяра, че той ще бъде опростен, че той ще бъде помилван, но и първият, който плати за това с живота. Много често се говори за отношенията между Каин и Павел и се набляга много на завистта. Защо Каин уби брат си? От завист. Мисля, че Еклисиаст казва, всеки успех от слънцето поражда съответна завист. Видях една суета. Че всеки успех от слънцето поражда съответно на успеха се ражда завист. И ония, които са имали успех в живота, в най-различни области на живота, са усетили тая завист. Хората започват да им завидят. И ако не се лъжа, Пенчо Славейков или Петко Славейков казва, най-големото зло на българина е най-големото грях е завистта. Българите много си завиждаме едни на други. Ако има такава приказка, нали, един ангел дошъл при един Вуте, при Вуте, и му казал: Вуте, дошъл съм за да те благословя. Но трябва да ти кажа, че с каквото те благословя теб, каквото и да поискаш, един тон злато имаш. Каквото и да поискаш, ще го имаш. Но брат ти, Нане, ще го благословя двойно. Мислил ми си в Вуте и казал: извади ми едното око, за да може да извади на брат му и двете очи. Разбирате ли какво става и сега, и в България? Ей, то много забуда, то има кола, то па има къща, оля па има вила, и нека имат бе. Нека имат, като имат. И нека да прегледаме ние сърцата си, дали не си завиждаме един на друг. Дали не завиждаме в духовния свят, дали не завиждаме, защо той
има такава дарба. Пък защо оня пък има един клас и дарба? Дали не роптаме и не мърмориме като край? Но какво стана? Тия двама братя са родоначалници на поколения, поколения народи до днес. Братята на Каин, потомците на Каин и братята на Авел. Братята на Авел се стараят да живеят според Божията воля. Те търсят вярата, те търсят вярата в Бога, те търсят контакт с Бога. Авеловци се стараят да ги убият, стараят се да ги унищожат, да не се говори сега, да не говорим и за времето на Нерон, за средните векове, за ГОЛАГ, за Братския съветски съюз, за концлагерите в България, за избитите свещеници в България и тайно избити християни, за които ние не знаем в съдния ден ще блеснат тия хора, които ние знаем, че са починали от инфаркт, от тия инфаркти са били предизвикани. Така поне голяма част от лекарите твърдат, че инфаркта на Георги Тодоров и на Натаил Царчев са предизвикани. Това е мнението на лекари. Нали? Че един инфаркт може да бъде предизвикан, чрез отравяне, по други начини. И така Авел и Каин продължават да воюват. И ние трябва да знаем, че заради нашата вяра ще ни мразят, ще ни хулят, ще ни се присмиват, ще считат, че сме ненормални или нещо друго, но ние трябва да устоим. Но каква е наградата? Наградата още тук на земята е такава, каквито са Божиите обещания. Дали, ние чухме какво получи Каин. Проклета си. Проклятие в целия му живот и в потомството му на Каин върви проклятие. На много хора, нали, вчера четах там една книга от Иван Зарев, защото аз знам, че те не приемат обикновено наследственото време, но той казва, че проклятието върви поколение наред, след това следва потомството, ако човек пролее кръв, ако човек извърши такива неправди и беззакония. И за съжаление, не знам, не мога да кажа, но дали е жива неговата дъщеря, но той като си отиде, неговата дъщеря тръгна по друг път, стана наркоманка, продаде апартамента, оттам продаде и от Радомир, купи си в Радомир, после оттам някакво селото и оттам вече не ми се обажда. Тя ми се обажда често по телефона, моли се за мене. Но за нас какво е важно? За вярата. Жива представа, която не се вижда. Може и някой да каже, че е видял Господ. Нали? Има някои, които могат да кажат. Апостол Павел, нали, видях, чух да, думи, които ми е забранено да ги говоря. Но Господ Исус Христос са го видяли много народ. Много народ в Израел са го видяли. И въпреки това, малцина го приеха. И той пророкува и каза на евреите. Мислите ли, че тия 18 души, върху които падна сила Амската кула, бяха най-грешните израелтяни или жители на Йерусалим? Не. Но ако не се покаяте, като те ще загинат. И какво стана? След 37 години в Юдейската война бяха избити 1 100 000 жители на Йерусалим. 1 100 000 загинаха. Защо? Защото не искаха да повярват. Не искаха да повярват. А за нас е важно да повярваме. Да усетим, че нашата молитва се приема, че Господ ни чува, че ни приема. Дали?
Може много да говориме как да усетим, когато Господ отговаря на молитвата ни, искаме нещо от Него и Той ни го дава и ни отговаря. Или пък, нали, когато говоря за тия неща, срещам съпротива. И някои брата и особено сестрите казват, трябва да вярваш, няма нужда да усещаш, защото така го проповядват по-молите. Няма нужда да усещаш Бог. Вярата не е усещане, вярата не е чувство, вярата не е докосване и така нататък. Обаче имаше една жена, която вървеше след Исус Христос и викаше, помилуй ме, Господи, помилуй ме, Господи. И си казваше, само ако се докосна до дрехата му, ще бъде изцелен. Докосна се до дрехата му, евангелиста пише, и усети, че е изцелена. Усети, че е изцелена. Затова ние също може да усетим, че сме изцелени. Ами, той е на когото апостолите Петър и Йоан казаха, злато и сребро нямаме, но това, което имаме, това ти даваме. Стани и ходи. Той като стана, усети ли, че е изцелена? Ами, усети, че е изцелена. Усети и по различни начини Господ ни дава да усетим Неговото присъствие, да го отчувстваме това присъствие. И затова ние трябва да търсим това присъствие. Как? В молитва, в пост, в молитва, да викаме към Него. Не можем и по друг начин да се приближим, но в името на Исус, с кръвта на Исус. Иначе не можем. Не можем, нали, предлагат се най-различни начини, нали, тия книги, които пак продължаваме да намираме, заповядваме на Слънцето, заповядваме и какво заповядвате ли? Как ще заповядвате на Слънцето? Ние сме все едно богове. Не може да се отиде при Бога нечист, неочистен, не измит, а очистването и измиването става само чрез кръвта на Исус. И затова ние пеем тия песни чрез кръвта на Исус, чрез тая жертва. И така, от Авеловата кръв, казва апостол Юда, продължава да говори, Авеловата кръв беше по-добра, Авеловата жертва беше по-добра от тая на Каин. И тя и днес казва, говори, че точно тая кръв, която е пролята за местническа кръв, нали, удовлетворява Бога, защото Бог е милостив, много милостив, много жалостив, Бог е любов и така нататък. Но ние християните забравяме, че Бог е преди всичко съвършено справедлив. Той е истина. В Него не може да има капка лъжа. Всека неправда, всеки грях, всеко беззаконие, всеко нещо ще бъде възмездено, ако ние не потърсим прошка, ако не потърсим дали се простат греховете. И сега, нали, някой ми питат, по телефона преди малко се обади една сестра и ме питат, нали, за техни родини, които внезапно са починали, дали са спасени. Не знам. Ако са повярвали, ако са извикали преди добра, грешен съм, Господи, помилвай ме, милост, Господи, спасени са. Но ако не са помилвали, а са викали от болка и страдание, както съм чувал, нали, че така са умирали някакво проклятие, проклятие и така умират с клетви и проклятие. Как Господ ще ги помилва и ще ги уйти. Затова ние тук, дето се събираме тая малка групичка, това мало стадо, сме блажени, благословени и блажени. Защото сме тръгнали по един тесен път и ние знаеме къде отива този път. Отива на небето. Ако ще Господ следващия път, ще говорим за Енох. Следващия от
героите на вярата. Но първият герой на вярата, това е Авел. Авел е четвъртият човек, който е дошъл на тази земя, но той е първият герой на вярата. Той е първият, който потърси Бога по правилния начин. Има много хора на тази земя, които търсят Бога, но го търсят на погрешни адреси. Има такива брати и сестри. Една от тези сестри е фиданка, която казва, търсех Бога на погрешни адреси. Търсех го където не трябва. И други такива сестри, които казват, търсехме Бога. Къде? При ходжите. Търсехме го. Къде? При ванга, при екстрасенси, при паячки, при какви ли не. Единственият път към Бога, единствената врата е Господ Исус Христос и Неговото Евангелие. Единственото място, където може да се намери. И така, ние, когато принасяме нашите молитви, да бъдат с тази вяра, защото молитва без вяра няма как да бъде приета. Молитва без вяра. И затова мисля, че Свети Иоанн Кронштадтски казва, преди да се помолиш, първо си направи сметка пред кого стоиш. Помолчи малко. Помолчи една минута и си направи сметка пред кого мълчиш, с кого разговаряш. И вярвай, че Той те слуша и те чува. Защото има механични молитви, за които аз съм свидетел на Камелия, която е повтаряла една молитва по 700 пъти на ден и няма никакъв резултат. Защото само устата ги повтаря, но мисълта е шари на друго место. Така и ние сега, когато се молим да внимаваме, дори обърнете внимание, когато казваме Отче наш, когато казваме символа на вярата, дали не се разсейва. Дали по едно време некъде посрада, айде, мислата ни отива некъде на друго место. А това е духовна война. Това е работата на врага да ни отклони, да отклони сърцето ни, а само устата ни да изговарят молитва. И да бъдеме като Авел, който с вяра принесе своята жертва. С вяра да ходим на църква, с вяра да заставаме на молитва. С вяра да заставаме, ако трябва, в пост. В пост и молитва. И когато вършиме нещо с вяра, вярваме, че Господ вижда, знае и ще ни отдаде според вярата ни. Според вярата ни, нали, може би ви е омръзнал този случай, нали, за това дето казал Витоша да се махне тук, че ви пречи до утре сутринта, ето тук има Божие Слово и на основание на това Слово Исус казва, ако кажете на тая плана да се махне и да отиде в морето, аз казвам в името на Исус, Витоша да се дигне и да отиде в Бело море. Утре тук да е равнина. Сутринта станали и казала, ами аз и знаех, че няма да се помести, ама реших да опитам. Има един такъв писател, там с тия дето заповеда на Слънцето и Луната, казва, абе опитайте, ако не работи, вика, пробай по друг начин. Какво ако не работи? Ако не работи, защо не работи? Защото нямаш вяра. То не става без вяра. То не става без вяра. И така ние ще говорим за вярата на тия герои. Следващия герой е Енох, който се пресели. Един обикновен човек. Не знам дали знаете, Енох е живял 365 дни. Дали не били? Години. 365 години. А сина му Матуса 969. Обаче за тия 365 дни
е останал едно, не видя смърт. Бог го взе и го пресели. И обикновено хората казват, Матусал е най-възрастният човек, който е най-дълго е живял. Обаче ние вярваме, че има двама, които са по-стари от Матусал. И това са Енох, баща му Енох и пророк Илия, които са по-стари. Защото не са умирали. Те не са умирали. Те са на, не на 2000, а вече на 3000 години. Те не са умирали и затова за тях трябва да говорим, че са най-стари, по-стари. И са живи, само че ги чакаме да дойдат. Като дойде антихриста, те ще дойдат и ще го изобличат и ще пророкуват. Така, имате ли въпроси към темата за Авел? Нали, много малко е писано, но тук ето Юда, апостол Юда говори, апостол Павел говори, че това са герой на вяра. Герой на вяра. Разбира се, и днес има много герои на вярата, много хора, които са устояли и са се оплашили от смъртта. Загинали са. В България има много, е там има български светии. Нали? Можете да видите и да прочетете за живота им, които не са се оплашили. Свети Георги Софийски, свети Николай Софийски, знаете сигурно за тях. Български, а и не само български, и немски, унгарски, и румънски. От целия свят има свети, които са устояли. Били са убити заради вярата, но те са живи повече от нас. Те са по-живи от нас. И ние вярваме, че Авел е там. При Исус, Той е в небето, при светите и е вечно жив. Ако имате нещо, нещо, въпрос към прочетеното или казаното. И така ще говорим за всеки един герой на вярата по-отделно. Следващия герой е Енох. Нали? За Енох ще говорим. И за да можем, нали, да наблегнем на вярата, защото без вяра не може да се угоди на Бог. А тия хора да ни бъдат примери, че това ще стане с нас. Това ще бъде с нас, ако вярваме. Ако не вярваме, защо? Кай уби брат, защото не вярваш и че Бог го наблюдава. Какво отговори на Бог? Че аз да не съм пазач на брат. И той не вярваше и той не разбираше, че Бог го вижда. Той е Бог всемогъщ, той всичко знае. И крадеца си мисли, че никой не го вижда. Нали? А Бог го вижда. Лъжите на лукавия са такива. А, не бой се, сега е тъмно, но около няма никой хора. Никой не те вижда сега, не се притеснявай. Един от моите деди там, като дойдай ТКЗ-то, го направиха пазач в ТКЗ-то там. И по едно време вика, идат вика с каруци, отвориха склада вика, след жътва и товарът с чували. И аз над главите, пам, видави, видави! Дедо Николай, ние сме, знам, че сте вие. Друг не може да бъде. За съжаление, всичките тия крадци вика беха членове на партия. Това ми го казал дед. Викат го на дори да има в ТКС-то и го казва. Дедо Николай, ти вече стар човек и трябва да ти смени с по-млад пазач. Вика, нищо, аз съм бил на фронта. Бил съм на фронта, воювал съм, мога добре да борава с оръжието, не се бойте, няма да убия човек. Аз стрелям над главите ви там, за да може да се опомните какво вършите. Не трябва да те смени ми. И го смени. И
Видя, видя. Да могат да си крадат на спокойствие. Да, да могат, на... слагат си един техен човек и им казват. Но ще иска там да не вземе да дига шум и до ме да товари. Имах братовчет, такъв тракторист. И сега един тракторист му казвам, той вика, това не е верно, това не може да бъде. Иван Веле. Викам, банка, я ви кажи сега ти, краднал ли си от техните? Вика, ще ти кажа истина. Какво става по време на жътва? По време на жътва, вика, товара едно ремерке с жито, нали, пълно го там са чувалите и го карам на председателя на ТКС-то. Едно ремерке карам, вика, на партийници. Едно ремерке на бригадир. Е, па защо да не си закарам и на мене едно ремерке? Ама викам, ама знаеш ли защо ти имам ремагарите? Защо? Еми, защото го храниш с крадено жито. Е, да не мога от това умрем. Абе, ти знаеш ли, че и прасето ми умре? Ама за това и прасето те умрело бе, Иване. А и на едно събрание, като почнаха да се карат, аз съм бил само на едно събрание, на ТКС-то. И имам три дена, трудодни в ТКС-то, три дена. И платиха ми хората, бе, тия три дена. И на това... Колко стотинките? Е, не помна, по три стотинки. И като почнаха да се карат, почнаха да се карат, той е бил мошенник, он е бил крадец, той не бил какъв бил. И накрая стана един пиян шофьор, мой върстник, Иван Пълник. Млъквайте! Стана там. Млъквайте! Всички до един ще кръци! Аз съм шофьор. И шофьорите си говорим, теки се. Една гума на камиона трябва да работи за мен. Такъв е девиза. Какво се правите на светсито, като ви знам, че всички крадете ви? И една жена вика там, е, крадехме, ама ще откъде, па сега не ме откъде. И така, и Господ види ли? Ми види, ама синовете накрая викат, абе през нощта е, сега кой ще ни види, бе? Посред нощ. Кой ще ни види? Димчо помни един директора на училището, жена му беше болна, иска да поговорим с него, ако може да отидем да се молим за жена му. Вярваш ли в Господ? И той вика, моя Бог се казва Дарвин. Дарвин. Викам, добре, ти не вярваш ли, че след като отиде, човек като умре, нали, че продължава, че има душа. Няма, вика, няма го, край, няма нищо, няма го, няма го, директора на училище. И една нощ, едни такива работници там, косили ливадите и ги правят на бали, ами трупат бали. И другар директор на училището идва с някакъв камион там и товари от балите. Обаче зад една бала един от работниците заспал. Напил се и заспал. И като дига балата и он се събужда. През нощта. И той му казва, какво искаш да не ме издадеш пред хората? Вика, искам, не знам колко пари да му даде и една бутилка сливо. Един литър сливо. И той му дава сливата и дава му парите и нава известно време, скарват си с него и той пред теки зето. Аз съм свидетел, панагот, краде бар. Посред нощ краде от полето бар. Това казвам не защото го осъждам, но защото разберете, оттам не сме прокопсали Боги. Не може директора на училището да краде
и да учи децата. Нали? А след това смениха друг директор, докараха, и то новия директор го вижда в училището там на тревата, седнал и играе карти с децата. И аз му казвам, бе, ти си директор, бе, доволно се казваш. Абе, как му да играеш карти с децата? Ти, те няма да имат, напротив, викаш, имам по-голем авторитет между нас. Какъв авторитет ще имаш, бе? Аз знам какви бяха директорите, когато съм бил дете. Нали? Какво уважение беше към учителите, към директорите? Какво уважение? И оттам има отстъпление. И хората си мислят, а, кой ме види? А знаете, какво пише там на едно место, един пророк? Кой ме види? Какво безразсъдство? Когато някой краде или върши престъпление и си казва, кой ме види, какво безразсъдство? Защо той не разсъждава, че Бог го вижда? Каквото и да прави. Нещо искаш. Преди, понеже малък си бил, но имаш някакъв спомен. Така в предните години не е имало такива кражби. Говоря преди 44-та. Ама какви правили? В моето село имаше само едно семейство, което крадеше. И ако нещо се открадне, всички знаят, че е там. Да. Никой не пипаше. Вратите ни бяха отворени. Вратите бяха отворени. Тук в София вратите ми бяха отворени. Моите братовчеди, моите съседи, съседите от среща, знаеха къде е ключа на вратата. Ключа на вратата е под черджето пред вратата. И ако иска да дойде дома, може да влезне и да прави какво си иска, но няма какво да открадне. И си спомням, че аз съм на работа, нали всички сме на работа. Вече нали, на работа ли, на училище ли бях, не помна. И докарват въглищата и ги изсипват пред вратата. И вечерта ние се прибираме и въглищата са внесени в бараката. Комшиите са ни влезли въглищата, защото е било облачно, задал се някакъв облак и може да ги навали въглищата. И аз ги помна. Григор се казваше, той дето беше ни Григор с количката, дошъл и други там комши и внесли въглища. Ние живеехме на улицата сега. Нашия вход почти никой не познава. Познавам 4-5 души, които сме от старата. Сега, нали, всички си отидаха. Аз останах, трима души останахме. Две жени и аз съм един, които са... Едната е на моята възраст, едната е една година по-голема. От мене един мъж, точно срещу мене, той е мой набор. Другите не ги познавам. В нашия вход не се познава. А там по цялата улица се познаваме хора. Се познаваме. По цялото село се познаваме. Аз съм бил на село, за да даде се облак. Ние вършеем. И трябва да прибереме всеки двор си имаше и суши. Да. Нали? Едно помещение, което назор за ман всичко отива по суши. И както е там армана, комшиите идват от двете страни. И събираме всичко и всичко отива по сушината. Сега права, сам си права на село сушината. И ме наблюдават комшиите. Слизам отдалеч по стълбите, колкото е това, нали, толкова голема стълба, взема 5 черемиди, кача ги горе и ги нареда. После взема още 5, пак ги реда. И комшиите казват, гледахме те и ти се чудим. Е, то няма да направиш сушина. Абе, направя, бе, направя. А викам, като откъде ме гледате? От прозорците те гледаме там, от пейката те гледаме. Добре ли, като ме гледате? Като Сайджи. Като ме гледате, що не дойдохте, нали, да ми подадете една керамида. Е, колко ще платиш да ти подадем една керамида? Колко ще платиш да ти подадем една керамида? Ама направи, ей, направи, направи сушим. Това е положението сега, брати и сестри. А
така е, за съжаление, в голяма част и в църквата. И ние пееме една песен, че брат за брата е какво? Помагателна ръка и съчувствително сърце. Най-малко поне да бъдем, да имаме съчувствително сърце. А без това съчувствително сърце Бог не може да работи. Нали, като отидем при някой болен, болен, той се прави на болен. Ми няма да го изсериме и трябва да сме съгласни. А толкова мъка има хора. Но забелязвам, казвам и от опит, че когато отидем някъде и съберем двама или трима и почнем да си говорим, е така, общи работи, за това, за това, хората се съживяват. Защо се съживяват? Защото Божия Дух е между вас. Божия Дух, така е. И сега си давам сметка, защо 84-та година Бог ни посещава с такава сила там, в същото място, къде се събираме в Конгрешанската църква, само че тия две, три, нали, на трето и другата става бяха един салон. Беше един голям салон. Такова помазание имаше. Знаете ли защо? Защото почвахме от 2 часа и свършахме в един през нощта. И аз се чудах как съм стоял по 5, по 10 часа, как съм издържал. И си спомням, тръгвам пеша, нямаше превози, няма метро, няма превози, няма. И такси няма. Таксита не може да намериш. И телефони няма по това време, нали? И какво става? Пеша. Два пъти съм си пътувал от Орлов мост, дом, ме придружава Радой Ралин. И си ми си говорим Радой Ралин от Орлов мост горе до Плиска. Айродове, повярвай бе, айродове, има Бог бе, бе, няма бе, каквото хапнеш и пиеш, това ти остава. Ама какво ще остане хапнеш и пиеш бе, то стомак не се ли напълни бе. Бе, какво има да хапнеш и да пиеш бе? Това не е живота, да се не дадеш да се напиеш. И ми се оплакваше, вика, ще ме умори с нахата, ще ме умори. Та иска да умра, за да вземе апартамента. Абе, вика, моли се, дай да се молим и тя ще е вразумен. Абе, не ми говори, не ми говори. Еми, така, за съжаление това беше Радой Ралин. А ти не иска да чуе за Бог, за Бог. И така, брати и сестри, да бъдеме синове на вярата, като Авел. Може да пострадаме, но Бог е справедлив. Авел и днес говори на целия свят. И Авел е при Бога. Авел е там, при престола на Бога. И те, които са живели с вяра, са там. Те, които са живели без вяра и са отишли през вяра, съжалявам. Сега знам, че има милостиви хора, казват, ще направим молитва за тях. Бог е милостив, може да ги извади от ада. Там, а писанието казва друго. Който не вярва е вече осъден. Който не повярва е вече осъден. Нема да стане. Ама той е много добър. Той е много добър, защото ние го виждаме. А Господ, като ни го покаже колко е добър, ще видим колко е добър. А по друга страна народа казва, доброто е враг на най-доброто. Човек, който се мисли за добър, той казва, не имам нужда от Господ. Не имам нужда от покаяние. Не имам нужда от вяра. Не имам нужда от вяра. Нали? Мога да си живея и моя Бог, както казва директора, вика, моя Бог е Дарвин. И сега, като затвори очи, ще види къде е Дарвин. Аз вярвам, че може Дарвин да е при Бога, защото го нема. Защото Дарвин преди да умре се е отрекал от теорията си и казал, аз съвсем друго съм искал да кажа, че има връзка между животните, между растенията, между човека, между, нали, че има някой, който ги е сътворил. Нали, и котката има сърце, и котката има очи, и кучето има. Сега една сестричка с нощи ми се обади, плаче по телефона, моля ти се, помоли си за кученцето ми, защото много е болно. Как се казва Ая? Ая, първата и последната му. И плаче по телефона.
Викаш се помола бе, не бой се, защото аз съм се молил за животни, Господ ги изцеля. Първият човек, първото същество, което Бог изцери, когато Бог ми каза, полага ръце за изцеление, аз каза, Господи, не мога да полагам. Има си свещеници, владици, патриархи, има си пастири, дякони да си полагат ръце и да си изцеряват болни. Аз да не съм доктор. Абе, на тебе ти казвам, полага ръце за изцеление на болни. Помириши си ръцете, аз си помириш. Миришат на аромат нещо. Какво е това? Полага ръце за изцеление на болни. Но аз не полагам, не смея. Отивам на село, Леля ми казва, има чума по кокошките, измреха кокошките на цялото село и моите пилци и кокошки са болни. И аз казах, Господи, прости ми, ама ще си направя един експеримент. На човеци не мога да полагам ръце, обаче взимам това пиле и ще полага ръце на него. Ако ти, кои цариш от чумата, нали, тогава ще полагам и върху, защото съм чувал, че хората първо си правят опити върху животните, ги царат, а после човеците. И аз така това пиленце и положих аз ръце върху пилето. В името на Исус, бъди изцелено пиленце, бъди здраво, чума, да се махаш от това пиле, дух на чума и чезвай. И го служих в хамбара, там си една стайчка имат и събира житото. Служих му малко там храна и вода и казах на Леля ми, това пиле няма да го пускаш тук. Тук като дойда, тук ще го храниш, да не ходи пред другите. Всички кокошки и пилци на Леля ми измръха, това пиле остава. И порасна, и стана една, но интересно, че на тия кокошки белите, краката им са жълти някакви такива. А на това пиле, на тая кокошка, краката и корма, тук люспите са черни. И там мисля, че един такъв ветеринар ми каза, че пилето е имало проблеми с черния дроб. Но това пиле порасна и живя 10-ти години. И аз го показвах на хората. Ето това пиле е преживяло чумата. Това пиле е преживяло чумата. Тая кокошка преживя чумата. И така, Господ ни изцери това пиле. Милостив ли е? Милостив е. И се помоли и за това кученце. Ая, Господ да го изцери. Моля се и за моя катарак, като е болен. Моля се и се моля Господи, изцели го, моля ти се и той става и почва да играе, и почва да скача, но той е животинче. И така, ако Бог се смилява за кокошката и за пиленцето и за животинчета, за нас ли няма да се смилява? Какво казвайте? Какво казва? Вашия небесен Отец знае за всеко връбченце, за всеко връбче, нито едно връбче не пада без неговото знание. А Кайн мисли си, че Бог не знае. Уби брат си и от те да знам къде е брат ми. Не знам къде е брат ми, аз да не съм пазач на брат. Всичко се знае, ама абсолютно всичко. Ще дойде както той свещеник от Бистрица казваше, брат Ян. Имаше една конференция, някаква в Светия Зинот и поканиха ми мен, пратиха ми една така покана и там като почнаха да се карат, да се препират, ти го знаеш как се казваш, той е от Бистрица, с тримата свещеници, те станаха свещеници, синовете ми. Да, отец си сигурно. Сещаш ти, нали? Дядо Драго. Драго. Дядо Драго. Дядо Драго беше там вика. Братя, млаквайте! Идвам, много скоро ще дойде времето. Когато ще гледам един много, много дълъг сериен филм. Целият свет ще гледа сериен филм. Първа серия. Негово светещето. Живота, нали, делата на него. Второ, на митрополит. Еди кой си, на трето, на свещеник Драго от, къде беше? Бистрица. От Бистрица. Така че не се препирайте се.
А те имаше там такива няколко старостилци, те дигнаха юрантия за стария стил, тървало се на... Но започна конференцията, Натанаил ръководеше, митрополит, Петър Велев, отец Иоанн и кой беше той от другия, Митро Ванка. И викам, що са ми пратили сега тая покана, ама е пади. Не ме интересува, напускай. Събрали. Так добре, че са ви оставили живи. А? Так добре, че са ви оставили живи. Оня свещеник Стефан Камберов, край манастира поставил. Ема, те са му, нали, му казаха по телевизията, гласа му каза, бе, ако много се противи, ликвидирайте. Ако много се... И така, ето ги такива, като Камберов, като... Тия, какво беше на католици? Морето, нали? Един забиха в морето. Това е друго това. Там е друго. Това е един свещеник в морето. Не е свещеник. А, това е Кирил. Митрополит е това. Митрополит Кирил е това. Там е по-различно. Това е преди това. Камберов е преди това. А в неделя беше деня на свети Йоан Богослов. Да. Казвай. Който, както го знаем там, дето Исус Христос говори за него, ето майка ти. Ето майка ти. Това беше и Словото. Стойте твърдо в това убеждение и не се колебайте, ако ще да дойде и папата и всички патриарси от целия свят. Никакви брати, никакви сестри. Дева Мария е дева. Преди да роди Исус и след като е родила Исус. И няма други никакви деца. И сега. И на никакъв случай не се съгласявате, защото ще попаднете под проклятие. И това се говори и се пише по книгите и пишат без да знаят какво пишат. И навличат проклятие на себе си и тая ерес е пръсната вече и целия свят. Пет дъщери е родила и пет синове, още четири синове. А то е ясно е записано, другата Мария. Мария, майката на Яков и Йосия, на Юда, тя е майката. Нема нищо общо с Дева Мария. И не се съгласявате на никакви цена. Съгласите ли се да угодите на пастира, на свещеника, на владиката, пропадате. Тука, ето тука ще бъде ви изпитан. Защото Господ ни вижда. Да угодим е на той или на оня и те си гърмат и си говорят и пет пари не дават. От телевизията на Благовец Белев, сега ще ви кажа кой е апостол Яков. Родила го е Дева Мария и Йосиф, от Йосиф. Това като го приемете, вече се подпрокати. Казвам ви. На Петия Вселенски събор има изговорено проклятие. Проклет, който говори и проповядва, че Дева Мария е родила други деца. Записано е, намерете си Петия Вселенски събор и четете. Проклет, анатема, анатема на тоя, който го проповядва. И в тоя Борилов е... Също, и там го има. Проклет, който говори, че Дева Мария е родила други деца. Не е проклет, а анатема. Анатема означава отлъчен от църквата, обречен на унищожение, без право на помилване. Това значи анатема. Без право на помилване. И ако вие го проповядате, попадате под анатема. Е, стига си говорил. Стига съм говорил, защото нали, някои беха казали тук от зъбчета. Това Петър Велев само заблуждава хората. Не ви заблуждавам, аз ви казвам, ако вие се съгласите, че Дева Мария е родила още пет дъщери и още четири синове, вие отивате под анатема. Осъден на вечно проклятие, без право на помилване. И това го говори, няма да го крием. Стефан Димитров от Бургас. Главен ли беше епископ на Божия църква?
Сега ще ви кажа кой е родил апостол Яков. Родила го е Дева Мария от Йосиф. Ето това аз го чух с моите си уши. Степане, Степане, къде пътуваш? Къде пътуваш, защото сееш отрова в тия души и то не само неговата, и цяла България се слуша. И хората, и как бе, той знае бе, той е пастир. Той знае. Ако само го вярва е проблем, много сериозен проблем. Ама той го проповядва. Защото е писано, който проповядва. Същото е и с кръщаването на деца. Ако ти вярваш, че не трябва да си кръщаваш децето, твой е проблем, не го кръщавай. Но е записано на две места. Пак мисля, че в шестия и в Картагенския събор. Ако някой проповядва да не се кръщават деца, а анатема да бъде. Записано е това. Може да не си кръстиш детето, не си потанат. Но ако някой проповядва и учи да не се кръщават, анатема. И затова внимавайте какво говорите. А вие може да не си кръстите, може да сте астиите, може да го обрежете. Дали? Може да сте евреи, нали турчи, да си обрежете. Или мюсулмани, искаш да кажа. Но ако проповядваш, попадаш по таната. Същото и с братята и сестрите на Исус. И за това говорим, и за това намираме книги. И за това ви казвам, толкова дебел е библейския речник, който седи на моята маса. Библейски речник. И 366-та ли беше, не, 600 и коя страница ги нема, сказал съм. Защото тия професори са писали, че Дева Мария ги е родил. Тия професори, доценти, не знам какви, не знам къде ще се намерят. Като пишат нещо, дори като искат да кажат, че примерно там тези деца на Йосиф му да. Се явяват юридически братя, защото Йосиф му се брои баща, нали? Според еврейския закон. Трябва да го напишат, да го обяснят това. А не просто така да сложат брат, защото са на Йосиф деца и готово. Даже в библейски речник са писали без допълнителни обяснения. Яков е роден от Дева Мария. Нали? Без допълнителни обяснения. А защо ви е страх от допълнителните обяснения? Защото трябва да обясните пък кои са имената на сестрите. Речника е за това. Там да има обяснение. Ами да има обяснение за това. Добре, така че може би ви омръзнах с братята и сестрите, но много ме боли за това, че много евангелски християни ще се забудат където не трябва и ще ахнат и ще кажат, защо съм тук. На тебе кой ти каза, че майка ми е родила още 5 дъщери и 4 сина? Еми пастира, ема ти защо? Ти неграмотна ли си? Ти защо не взема Библията да провериш? Да видиш какво пише там. Яков в посланието си казва, Яков слуга на Исус Христос. Какво? В посланието на Яков. Яков слуга на Исус. А Юда казва брат на Яков и род на Христос. А за съжаление, една мила сестра е написала, има такъв напечатан Нов Завет, а затова иска да видя тия, които ги донеса. На Гедеон не са така, нали, Юда, писано е допълнително отгоре, Юда се разкрива като брат на Исус Христос. И аз се викам тая милост. Абе, на тебе кой ти каза, че Юда се е разкрил? Но нали пише, че е брат на Яков? Ама той е брат на Яков, ама не е брат на Исус, бе. Ама нали Яков е брат, вика на Исус, бе. А къде го пише, бе, сестро? Къде го пише? И не знам дали се покая тази сестра, но отрезаха и бъбрика. Тя казва, идва ми да се някакъв дух я кара да се убие. Дали? Много нещо е направила за Бога. Много! Печатане на Библия, Евангелия, Нови завети. И виж къде си спъл. Да ни пази Господ, да ни пази Господ. Закъснехме, нали? Може ли?
кажи. Аз искам да благодаря на Бога, на него бях добре. А? Сега вече слава на Бога съм добре. Да благодаря на вас, на моите брати и сестри, които се молиха. Да. И ги моля, другите седмици имам пак някакви изследвания. Добре? Да, обичам. И сега са добри изследвания. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Пак, за вероучение, нали брат? Да. Димитър? Да. Възстановяване на вероучението, задължително. Изцеление на кръвното ми. Трябва да ви кажа, че мина тази седмица стана нещо с мене. Ана Иванова, болна от COVID в град Попово. Значи не е така ми си завърте главата, това беше нападение. От дома съм. И си премерих кръвното. 180 на 150. Долното правило. Нали? Почнах да се моля. Кръвта на Исус, дявол е махна се от главата ми. В името на Исус няма да умра. Ще живея и ще разказвам делата Господа. Махай се в името на Исус, а ние бехме се оговорили да отидем при брат Ради, е това, как да тръгна с това кръв. Не мога, нали? Разбират. Така че някой път може да не мога да дойда, не мога, може да дойде друг да ме смени, но молете се за мен и за това кръвно, да се нормализирам. А това разбирам, че това е атака, защото аз го усетих като е така над главата ми. Изведнъж. Демон. Така че, брат Димитри, ти се моли. Господи, кръвното ми. Мола се. А? Прави. Мола се. Само не му се кара и на Господ. Да, и ето това е тук да се молим. Но, по принцип ви казвам, намалете малко храната. По принцип. Склонен да си кара. Защото като преяждаме кърното пърчи нагоре. А може ли се помолили за неговите очи, Бог да го изцери? Кой? За неговите очи, Бог да го изцери. Бог да изцери. А... Очите на... Очите на панда. На мене, на мене... На мене ми предложиха операция, обаче аз... Ами на мене ми предложих операция и ми казаха преди 3-4 години ще виждаш както едно време си виждал с лазерен лъч и не знам какво си и викам да, ама аз познавам, викам една наша сестра, дето и направиха такава операция и тя ослепя. Да, стават и грешки, вие знаете, нали? Стават за нора, точно. Големата нора. Ослепя. Нали помните, направих операция и те ослепя. И сега аз си виждам, че като намала яденето, виждам без очила. Ама като ям пържоли и нещо по-завързано, почва трябва да потребя очила. Трябва да потребя очила. Значи зависи от ядене. Зависи. И какво искам да ви кажа? Ако пък постиме, тогава пък още по-добре ще ни светнат очите, обаче може би се има някаква заболяване. Брат Васил. Да се помолим за Цецо, утре ще влиза в болница. Утре влиза в болница, сестра Цветанка, знаете. И целият дом. Иво, Антоне, Цветанка, внучките ви. Се помолим за свирение на моя кръщу. Трябва да има болки. За панчо, за пламе. Пламе не имам ли търсила, аз се търса, тя не отговаря. А когато... Три часа си не се са. Три? Ние спим от 2 до 4, в 3 часа се обадя. А, 3 часа. Съжалявам, че спите от 3 часа. Добре, друг път един малък. Еми, ще се събудиш, бе. Един ден. Добре, че се е рак, като е бой на Мартин. Затова така да се. Ебе и някъде тук жлези. Господи, добре, радвам се. Аз искам да благодаря на това, т.е. майка ми иска да благодаря, че иска е много добре. По-добре. Да, вчера беше много добре, смочеше вечерта яди и днеска отново яди и по-добре. Слава Бога! Слава на Бога! Молим се за нея, когато сета, сестра Иванка, моля се за тебе. Добре, да се молим.
Господи, слава да бъде името Ти. Вярваме, че Твоето Слово е истина. Началото на живота на тая планета, на човеците, Ти създаде Адам, създаде Ева, родиха се Каин, роди си Явел. Господи, но първите трима бяха непослушни, а Авел беше послушен, беше Ти угоден, но Ти замина млад. Ние Те молим, Господи, за всички, които са като Авел и се стараят да живеят според Твоя стандарт, да ги пазиш, защото потомците на Каин са готови да ги унищожат. По целия свят наши брати и сестри умират. Наскоро в Египет са разстреляни 21 християни, но нито един от тях не се е отказал от вярата си. Знаем ли за такива погроми в Северна Корея, в Китай, на други места по света, в Индия, Пакистан, в Индонезия? Молим ли Ти за уния, които са в изпитания? Да, Господи. Да устоят и да бъдат верни. Амин. И ние. Макар и да проливат кръвта им на тая земя, душите им ще бъдат при Тебе. Да, Господи. Помоги ни и нас да бъдем будни. Амин. Да не бъдем заспали и да не си въобразяваме, че Ти не ни виждаш. Ти ни наблюдаваш, Ти ни виждаш. Да, Господи. Господи, моли ни за това, че тая плевел за Твоите братя, които действително са плевелици, не плевелици, а внуци на Йосиф, и нямат никаква биологична връзка с Теб, и проповядват по евангелските църкви и заразяват нашите брати и сестри с тази ерес и ги вкарват под анатема. Моля Те всички, които проповядват тая ерес, да ги разкриеш и да изобличиш, да разкриеш живота им, делата им. Господи, народа да види и да се опомни този народ, да се свести и да се покае. Амин. И да поиска прошка. Амин. И от Теб, и от Твоята майка. Хайде, Боле. Слава да бъде името Ти. Алилуя! Алилуя! Милост, Господи. Господи, помогни ни да държиме здравото и пълното Христово Евангелие. Амин. Да, Господи. Да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Амин. Молим Те, Господи, благослови съвършено и издигни от леглото от сестра Иванка. Благодарим Ти за подобрението на Виолета Стоянова. Молим Те и за нея пълно изцеление. Амин. Молим Те за всички останали 10-11 болни от рак, които Ти през тая година ги изцели и ги възстанови. Бродирай ги, защити ги. Опази ги, Господи, нито един от тях да не си отиде. Моля Те, Господи, утвърди ги във вярата. Молим Те за тия, които са в чужбина и ни слушат, брати и сестри, които са болни, докосни се до леглата им. Дай им твърдата увереност, че ако от сърце приемат мирния договор, и от сърце сключат мир с Небесното Царство. Ти си готов да ги изцелиш от всякаква болест и от всякаква немощ. Амин. Молим Те, Господи, за сестра Теменушка, която е между нас. Молим Те за Панталай, който е между нас. Изцели ги, благослови ги, помилвай ги. Молим Те за Мартин Димитров, изцели го. Подари му спасително покаяние и той повирния договор да се изповяда. Алилуя! И да приеме тая истина, която ние сме видели. Толкова хора, които от сърце го приеха, Ти ги освободи от всяка болест и дори от рака. Да, Господи.
Молим ти сега за сестра Райна и цари кръста и благослови, съпруга и благослови, сина и който има проблем. Молим те за брат Васил, сестра Цветанка утре влиза в болната на изследване, може би и на операция. Ние те молим да бъдеш до нея на леглото. Ти си мощен да изцелиш и без операция, но не знаем и твоята воля. Ти знаеш защо отива в болницата. Много често наши брати и сестри отиват в болницата, за да свидетелстват на някой, който е умиращ и който трябва да те приеме, да повярва и да бъде спасена душата му и през вечността да бъде с теб. Затова сам в болницата, Господи, отвори врати за благословение и за благовестие. Молим те за сестра Розалия и за Кристина, която я измъчват бесовете. Наистина е имало такова нещо, такава музка от ходжата в Айтос. Имало и други неща. Ние те молим, Господи, да отвори сърцето и отново да отидеме с брат Димчо и да прегледаме, защото във всеки дом, в който ни казаха, всичко сме очистени, намираме поне по една-две чанти неща за изхвърляне, които те оскърбява. Молим се, Господи, ето благодаря ти, че ти ми откри, че моето огледало банята оскверено да го изхвърля. Господи, благодаря ти, и ако има други неща за изхвърляне, ако има книги или нещо друго, покажи ми ги, да бъде очистен дома. Да бъдат очистени домовете ни, понеже искаш домовете на християните да бъдат святи домове. Амин. Да бъдат место за среща с Господа. Господи, молим те да опазиш нас, домовете ни, родините ни, братите ни. Той е коронавирус и от всички вируси, всяка настинка и от всяко заболяване наближава зимата, есента. Молим те, без тебе не бихме се опазили, разбира се. Ти си казал в словото си, преди да се разболееш, вземи мерки за здравето си. Амин. И ние трябва да взимаме мерки, да се обуваме, да се обличаме, но разчитаме преди всичко на Тебе. Амин. Затова те молиме, пази ни и помагай ни. И благослови всички наши брат и сестри по целия свят, които ни слушат, пази ги от настинки, от заболявания, от вирусни заразявания, от природни бедствия, пази ги от катастрофи, пази ги от пътно-транспортни происшествия, пази ги от всякакво зло. Господи, благослови и помилвай и народа ни, и страната ни, опази България от катастрофални земетресения, бури, наводнения, торнада, Господи, и всякакво зло. И сега те молим, дойди, святи душе, при нас, дойди върху нас. Имени през телата ни от темето, на главите ни, до петите ни, и прегледани, изпълнени с Твоя огън, с Твоята сила. Изпълнени с силата си, Душе Святи, и цари всяка болест, всяка немощ. Алилуя! Молим те, премахвай, изцерявай главоболия. Да, Господи. И цари на Панчо очите. Алилуя! И цари очите му. И прослави се в живота му. Помилвай го, Господи. Докосни се до очите му. И цари очите му, Господи. Да не се измъчва, но да вижда. Помилвай го, Господи. Молим те. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай панкреаси. Изцерявай стомаси. Изцерявай черва. Изцерявай, Господи, бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай генитали. Изцерявай бъбреци. Изцерявай кости. Стави, жлъчки, жили, мускули, кожи, изцерявай, премахвай, товарни, ракови образования, топявай ги, Господи, изцерявай ги.
Слава да бъде името ти! Алилуя! Слава тебе, Господи! Действай и изцерявай народа! Изцерявай ни, Господи, помилвай ни, благослови ни! Милост, Господи! Изцерявай захарни болести! Изцерявай, Господи! COVID! Молим те за тази сестра Ани Иванова от Попово, която е болна от COVID. Господи, изцерия, души на COVID, болести души в името на Отца, Сина и Светия Дух, ти заповядваме да напуснеш тялото, духа, душата на Ани Иванова от Попово, да се махнеш от нея и да отидеш там, където Бог ти е определил място. Молим те за кръвното налягане на брат Димитър, нормализирай го, Господи. Моля те и цели го, Господи. Молим те за задължително вероучение в българските училища, за да може децата на България да научат истината. Истината да ги направи свободни, почтени, достойни граждани на България. Моля те, Господи, благослови свещениците, митрополитите, патриарха, и цели Берия Мудров, и цели, ако има други заболявания. Благослови пастирите, амин, дяконите, служителите по църквите, Господи, всички ония, които работят, които разнасят Евангелие, Библии и каквито и да са други брошури, но които проповядват чистото и пълно Евангелие. Моля те, разкривай ни всяка книга и брошура, в която има лъжа, да бъде изхвърлена и унищожена от момента. Алилуя! Слава да бъде на името ти! Молим ти за пълно и съвършено и целена сестра Виолета Стоянова. Укрепи здравето и укрепи храненето и Господи помилвай я. Молим ти сега. Благослови ни, помилвай ни, бъди с нас. Твоят Дух да бъде в нас, с нас, да занесеме Твоята благодат по домовете си. И да дойде благословени за всеки един от нас. Молим ти за Мирослав, който е в Германия, за Крум, който е в Чехия. Опази ги, изцери Мирослав, благодарим ти за изцерението на Крум. Господи, му го опази, опази го, съвършено да бъде изцерен. Съвършено да бъде опазен. Лекарите са му казали, че може вече да си кара колата, но ние те молим да го опази, защото врага не спи и дебне. Да не би да го излъжат, да му кажат ела тук на химиотерапия, за да те ликвидираме. Молим те, Господи, опази Крум и Мирослав, живи и здрави, и Мирослав да престанат болките в кръка му. Слава да бъде на името ти, милост, Господи, отново за сестра Иванка, укрепи да дойде радост върху нея, изпълни я, брат Ради го укрепи. Молим те за сестра Верка, за нейните племеници, благослови ги. Молим те, Господи, и за Божидар промисли, и за неговите материални проблеми. Молим те, ти си мощен и силен, да благослови всеки един от нас, благослови брат Тодор, неговата дъщеря, която е в чужбина, лакнивал и семейството му. Молим те, за сестра Ивана и Кирил, благослови и наши сестри, които са тук пред мен, благослови Пламен и цари го Нева, брат Димчо, съвършено и царение на крака му, съвършено и царение на колената на Гергана. Молим те, Боже, благослови ни и помилвай ни, бъди с нас и в нас. И сега всички заедно искаме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен.
koji ne vidimo. I vredini Gospod Isus Hristos, Sina Božji, jedinorodnjan, koji je rođen od Oca, previsišće vekove, svetlina od svetlina, Bog istine od Bog istine, rođen, nesrtvoren, jedinostršten s Oca, i čez kogotu siško je samo, i kojto zaradi naš čovecite, i zaradi našto spasenje, svezde od nebesata, i se doplatio Duha Svetago, i Eva Marija, i stana čovek, i prerastva za nas, pri Pontija Pilata, i strada, i bele pogreba, i vaskrsna tretija den spored pisanjeta, i se vaznese na nebesata, i se nije odjasno na Otca, i baš te dojde sa slava, da sad i živi i mrtvi, i carstvo tomu nešte ima kraj. I u Duha Svetago, Gospoda, život bojaštija, kojto od Otca ishožda, komuto se poklanjame i poslavime na razum Otca i Sina i kojto je govorio čez proroke, jedna svijata, vselenska i apostolska crkva, ispovjedam jedno kreštenje za oproštavanje na grehovete, čakam vaskrsenje do mrtvite i život do božjega veka. Amin. Kako se to moli za Martin Dimitrov? Molim? Molim se. Kako Martin Dimitrov? Ne čuk će se moliš za Martin Dimitrov. Da, molim se za nego Gospod da go izceri. Da mu dade spasitelno pokajanje, da preme od srce mirni dogor i Boke. Amin. Molim srce, da ne misliš da je nešto. Ništo. Jesi zadolžen, što čuješ si. В началото на молитвата, когато се молихме за различни еретически книги и други неща, видях една огромна клада, която гореше. А и сега пак се моли брат Петър за такива книги и виждам горящи факли и всякакъв друг огън, който явно трябва да унищожи тези книги. Ами да, това означава, че трябва да си изгорате. Не може да си представите, че това е мерзост пред Господа. В дома на християнина ерес. Най-различни, ама различни. На времето нямаше книги, като дойде демокрацията, напълниха България, ама е и с нормални, и с еретически. И зърно и плява. Дойде и плявата, дойде и Кришна съзнание, ходеха по улиците, Кришна съзнание, такива дебели. Какво е това? От изток, еретически религии, от запад, ереси, лъжливи учени. Заповядам на Слънцето, заповядам на Месечето. Какво заповядаш бе? Той е един неграмотен човек, че разбере, че говори глупост. А той е проповедник, пастир, богослов, завършил висше образование. И заповяда на Луната. Как ще и заповядаш на Луната? Тя е на един камък да му говориш. Тя е камък. Един голям камък. Това е Луната. Да, обаче Господ каза, че там отговарят ангели за всяко небесно тяло. Как ще заповяда на ангел? Как ще заповядаш на ангел? Аз заповядам, освобождавам вика ангелите в България да правят не знам какво. И лъжат. Лъжат. Нема какво да ги криеме тия лъжи учители. Пакало. Тогава 1999 година 70% от населението на България станат християни. Станаха ли християни? По-малко. Повярвай. А те, какво става? Намалява. И сега ще видите преброяването. Те се пишат православни, ама кой са православни? Като ги попиташ.
Вярваш ли в триединия Бог? Как триединен Бог? Кой е това? Само един Бог. Кой е това? Не, Бог е, че е православен. За... Също Господ да благославя и да ръководи събранието, чувам симфонична музика и виждам един диригент. Това много често го виждам, просто Бог ме изпълва с толкова приятно чувство, такава благодат, че разбирам, че той, той ми се е откривал и е казвал, тук съм. Когато брат Петър се моли, Бог да бъде тук, и аз чувам, тук съм. За Вили Стоянова. Значи виждам един танк, който се движи по планински хребет и почти е стигнал вече върха на планината. Як, много здрав танк от типа на Т-72-ката. Така че бронирана е, дай Боже всичко да... Вярваме, че да върши, вярата е бронирана, да не се огъне. Беше много отчаяна, но си съживи, като поседехме при нея и се молихме и свърлихме така една торба книги и там на това Екър, дето, Екър, дето заповяда на Слънцето и на Луната и то държите тия книги, бе. Абе, изфърлете ги от това. Може човека да заповяда на звездите. Ако има книги, в които пише името на Бога и нямате възможност да ги изгорите, потопете ги в гореща вода, докато изчезне. Изчезва написаното, написано, и може да ги фърлите по клук. Да, може да си свърлят, защото няма къде да ги горят. Стари тия списания, които ги имат. Моля? Такива списания, че пише за Бог всичко. Еми, трябва, не трябва да ги пърляме в кофта за Бог. Не, трябва. Да ги изгорят. Трябва да се нарежат, има режещи машини, които унищожават документи, ама те са трудно. Друго има. Така, за изцерение на различни болести. Значи виждаме един акордионист, който свири. Не знам какво ще рече, но може би трябва да подкрепяме молитвата с хвалени. Така, за Ани, която е болна от COVID, значи пак така виждам един танк, по-скоро оръдието му виждам, и танка спря и произведе залп, което значи, че може би това е залпа на унищожение на, на COVID, COVID. Ще има 19. Информация. Да, ще има, но явно информацията ще... Това е само за нея. Само за нея, да. Да го прашваш на си. Директно за не. А за Гергана виждам един състезател по американски футбол. Аз и преди бях виждал такива състезатели, разни други по неща. Какво? Състезател по американски футбол. Не е ръгби. Не, това, това значи, че може би трябва повече движение, да се движи, да спортува. Какъв смисъл го приема? А, не, не точно. Ние го наричаме така. Да, да, не е друго. И сега Божията да, нашия Господ Иисус Христос, любовта Богородца, Денищо и Рождението на Святия Божий Дух да бъде. Пъде всички нас. Амин. От домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. Цяла София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века.